Ей, какво става, хора? Аз съм Филарият. И да отиш ми излизаме. Така, ние ще правим една игра. Опа. Така, ние ще правим една игра, която се казва Уби, ужи си силни. Тук са хората, 5 пъти ще тигля. Там чакаш 15 лищата са. Вътре сме. Тя да спъркаме и така. И сега трябва да теглим по трима човека. Нека да стигнем три лищата. Първи човек е Юник Ленбеги. Криско. И Йоана Опинова. Значи ще убия Криско, ще целува на Йони. И ще оженя за Йоана. Към ти ги даме на страна. Сега ще се тръгне човека в пуца. Светлите ще са... Значи, две решчета съм стигнал. Ето. Третото. Да. Първият е Мирослава Самуилова. Папа Бум и Инстант. Чакам съм хора. Ще убия Инстант, стункам Папа Бум. И ще дължи на Замирослава. Значи първи преслава. Аз и Джон Сина. Ще убия Джон Сина. Ще целува себе си. И ще дължи за преслава. Би трябвало да са пред нас пред последните. И така, и последните. Милко, нарад. Азис. Биби Мирилко. Значи, ще убил Азис. Специално Милко, нарад и ще сложена за Биби Мирилко. И последното тегляне, което е. Тук останаха сега. Сашка Васова. Сашка Васова. Да. Бойко Борисов и Герико. Ще убия Бойко Борисов, ще целува Сашка Васова. И ще се оженя за Герико. Да, да, всички ще бъдре. Здравейте за този клип, ако е така дайте тъмзък нагоре, абонирайте за мен и коментирайте клипа. Аз бях Филарият и чао!